Бизнес-оскарите се дават за изключителен успех, иновации и етика, които са задължителни за просперитета на всяка компания, казват организаторите, и напомнят, че подобни конкурси стимулират и популяризират успешните практики и дават допълнителни импулси за развитие на бизнеса. Случва се нещо, което аз от дълги години като пиар и като журналист съм се опитвала да направя, да има социални елементи във всяко едно събитие, което държавата се прави. Това и нашето събитие, макар че бизнес награди, отправя внимание към образованието. И социалната ни активност е насочена към социално слабите отличници, които ако ние не вземем някакви мерки да ги оставим в България да учат, те веднага стават емигранти. Статуетките се дават за различни категории, а отличените са доказали, че ги заслужават. Номинираните бяха повече от наградените, както винаги по традиция. Естествено, радваме се, че включихме в събитие хора, които не ходят на награди, по никакъв повод не се показват, обичат така да работят просто, без да изпадат в суета. Разбира се, фурорът, който направи Веселин Марешки с спада на цените на горивата във Варна, му донесе заслужена номинация. Журито без никакви така въпроси гласува за него. Добър вечер на всички. Аз отново благодаря на Патриция за това, че покани Канал 3 да бъде партньор в това значимо събитие, защото не всеки ден се случват значими постижения, пък тя раздава и награди. Така че няма как да не бъдем партньори в нещо, което носи стойност, тъй че благодаря за всички хубави думи, които каза, и не случайно Канал 3 е тук. Веселин Марешки даде и съвет как се става успешен бизнесмен. Много е трудно. За съжаление, страната ни е затънала в корупция и това пречи на младите хора, но аз искам да кажа, че ако все пак са много борбени, с много голямо желание, обичат държавата си, могат да успеят и тук. Заместник мета на Пловдив сподели за Канал 3, че тази награда е не само висока оценка, но и предизвикателство. Близо половината от местната икономика в Пловдив и региона се формира от производство и почти 70 000 души са заети в този сектор. И смея да кажа, че Пловдив и региона е един от силните индустриални центрове в Югоизточна Европа. И както подобава, финалът на събитието бе запечатан с обща снимка, за да се помни момента и споделената емоция.